от самото начало на менструацията. 15,5-16, доста по-късно, отколкото при другите момичета. Да. Да, много добре си го спомням първият цикъл. Първият цикъл не е полезен. Ами има месеци, дето много силни болки имам. Стига се до припадъци, до много силни болки. Първите 1-2 дни цикъла ми почти винаги са били яд. Първоначално съм търсила помощ, защото се бях премирила с тази болка. Знам от майка ми, от роднини и от близки, че имат същи симптоми като мен. По-късно съм търсила помощ от гинеколог. Аз сама го казах. С болкоуспокоящи. По 2, по 3, по 4. Първия месец след като го пих, имаше леки болки. Вече след втория месец отшумях. Аз не съм го пила 2 месеца и почти нямам болки, Не, никакви други странични ефекти. Да.